Здравейте, приятели! Аз съм Кико Маняк и днес ще учим двойно задно салто. В живота на всеки един треньор идва момента, в който неговите ученици могат единично задно салто и искат да опитат двойно задно салто и се чудят как да го направят без да се пребият. Днес ще опитаме да помогнем с тази кауза. Отидохме на батута и първата ни задача беше да направим задно салто до гръб в трапа. След това задно салто до гръб на батута. И сега, след като сме се убедили, че атлетите могат споменатите движения, правим двойно задно салто. Шегувам се. След като сме се убедили, че нашите атлети могат споменатите движения, е време да опитат и двойното задно салто, разбира се, ето тук с моя помощ. И сега, за да стане от 1,5 до двойно, трябва атлета да скочи силно и да се задържи свит до край, а пък треньора го засилва в правилната посока и го пази да не се удари в някой ръб. Супер! Дойде и момента, в който първият смелчага ще го опита пръв. Ето го и втория! На тия момчета май двойното почна да им става лесно. Именно за това Пепи се престраши да го опита и на батута. Един опит, втори опит и успех! Решихме да отпразнуваме успешната тренировка с по едно двойно салто. Браво на всички!